Така, сега ще направим една смес, която в крайна сметка е за кътми и стават прекрасни. Това, което е в тенджерата, е квас. Той вече е активен и ми е останал от предишната смес, която е била за кътмите. Ще използваме бяло брашно и всички продукти, които ни са нужни. По принцип ги правя набързо. В повечето случаи е след работа, за кратко време и в крайна сметка от как се храня с квас и вече не употребявам мая, се чувствам много по-добре и храносмилателната ми система е доста по-добре. Освен това не пълнея по начина, по който пълнеех, когато се храних с мая. Нещо, което притеснява абсолютно всички хора. Какво ни е нужно? Значи, слагаме кисело мляко, ако е домашно, още по-хубаво. Слагаме го. Добавяме едно яйце. Идеята на цялата процедура е да направим нещо за бързо, кратко време. На всички хлябове и кътми и продукти, които правя с квас, слагам малко пчелен прашец. Лично според мен той активизира някои неща, за да се подобри всичко. Слагам лимец. Значи, понеже сместа ще преседи, той се напоява и придава прекрасен вкус. Слагам слънчоглед. Значи слънчогледа го обичам. Слагам мак. С мака не прекалявам, понеже той е просто добавка. Слагам ковесени ядки. Ковесените ядки придават един белтъчен вид на цялата смес и става перфектно. Добавяме една ванилия за аромат. Кога са стандартни кътми са по-селски, както се казва, няма нужда от тази добавка. Слагаме малко сол, просто за да има някои съставки вътре. Ако искаме слагаме овесни трици, в случая аз ще добавя, понеже просто имам и ги харесвам. И ако искаме, добавяме за по-приятен вкус малко канела, което предава на цялата смес много приятен аромат. Общо взето това е. В повечето случаи се слага едно яйце и евентуално една кофичка мляко или половин. В случая съм сложил половинка. Добавяме брашно. Всичко го слагаме на око. Слагам малко кафяво масло. В случая ръжено. Така. И добавяме съставката, която прави цялата смес както трябва. Вода. Така. Както казах, всичко го правим на око. Разбъркваме сместа. Кога е готова самата смес, просто я оставяме на топло и тя се активизира до около няколко часа. Зависи от топлината. Като разбъркваме често. Ако обаче ги оставим за друг ден и няма в момента да правим тези кътми, правим сместа по-гъста и я оставяме в хладилника за известно време. Като наблюдаваме, понеже в повечето случаи набъбва. Така, ориентировъчно сместа, която трябва да получим, е тази, която стана в момента. Като в повечето случаи, кога е готова вече, седи пресякано и има леки балончета. Ако преседи повече, получава повече балончета. Слагам малко мед. По този начин просто добавям нужните елементи, за да се получи както трябва. Това е цялата смес. Виждате колко бързо става. И остава някой само да ги изпече. Печем ги, оставям ги хубаво да изтинат и хубаво на скара, понеже отделят доста влага. И общо взето това са кътми по-селски с квас. Полезни, вкусни и всичко, което ми е нужно. Общо взето това е малко гъста смес. За да имаме за кътми, трябва да е по-рядка.
И при самото пекане фактически това вече се определя. За сега показвам само тестото, а кога мога и кога имам нужната възможност да покажем и самото печене, как става и как се образуват самите кътми. За да е здравословно, може да използваме масло или олио, но аз препоръчвам зехтин, което в крайна сметка е растително и в повечето случаи е перфектно за тази цел, кога са изпекани вече, да ги намажем. Това са до вкусови качества и разбиране на здравословните норми или разбиране на всеки човек. Това е сместа. Просто оставяме някъде на топло и през един час я разбъркваме. Това е цялата процедура по кътмите с квас. Надявам се да съм бил полезен на някой.